Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. В този видеоклип ще споделя с вас един Instagram трик, който всъщност може би 95% от хората не го знаят. Но за хората, които развиват личен брандинг в социалните мрежи и особено в Instagram, това би било доста полезно. За да получите новата ми електронна книга "Как да станете популярни във Facebook", харесайте този видеоклип, коментирайте го с "Аз искам тази книга" и вашият имейл, абонирайте се за моя канал и натиснете върху камбанката. За какво говоря ли? Нека минем към моят телефон, към моят екран и да ви покажа за какво става въпрос. Влизаме, приятели, в Instagram. Избираме да публикуваме история, като този трик вие може да правите и с видеоклип, и с снимка. В този видеоклип ще го направим и с видеоклип, и с снимка. Така, това е видеоклип от един от последните ми влогове, качени в YouTube. Така, избираме моливчето. Избирате си цвят отдолу. Аз ще избера жълт, понеже ми е любим. И, приятели, задържате върху екрана. След което, както виждате, екрана ви осветява в цвета, който сте избрали нормално. След което, приятели, в този случай записвате екрана си. Давате запис на екрана, по-точно не знам с какъв телефон сте вие, но когато правите тези стъпки, задължително записвате екрана си. Правите видео на екрана си. След което, приятели, вземате гумичката. Аз няма да я увеличавам много, понеже няма да се получи красиво. Така, избираме среден вариант. След което, приятели, драскате по самата снимка, по самия клип. Разбира се, тук вие може да направите всякакви форми, които вие пожелаете, по ваш вкус. Така, какво се получава? Окей. Влизаме в нашата галерия. Ето го клипа. Натискаме на изрязване и всъщност режем клипа до този момент, откъдето ние бихме искали да започва. Да, мисля, че това е идеално за мене. Мисля, че това е супер. Да, страхотно. Страхотно, окей. След това режа кадъра, да не се виждат горните барове. Така, давам на запиши. В момента се записвам. Така, приятели, след като се запише, влизате отново в Instagram и натискате този път върху клипа, който сте записали. И, приятели, вижте за какво става въпрос. Прекрасно е. Разбира се, може да го направите с текст отвътре, а не с видеоклип. Въобще трябва ви креативност, както се казва. Сега нека да го направим и да го изпробваме с снимка, приятели. Това е тъмблейн на един от последните ми влогове. Избираме снимката, избираме молив, избираме оранжев цвят. Окей, избираме гумичка, избираме големина и, приятели, драскаме. Драскаме и драскаме. Окей. След което, приятели, отиваме в галерия. Намираме клипа, който сме записали и го режем. Само да видя откъде започва. Приятели. Да. Малко по-назаде. Супер. Добре. Получи се. Натискаме на кадър. Режа кадъра.
записвам видеоклипа, влизам в Instagram, избирам клипа и, приятели, ето го ефекта. Ако този видеоклип успее да събере 100 лайка и 50 коментара, обещавам да направя още клипове, свързани с Instagram трикове, с Facebook трикове и с още много платформи. Аз бях Айхани Инфая. Ако видеоклипът ви е харесал, го харесайте, коментирайте и споделете. И не забравяйте да се абонирате за моя канал и да кликнете върху камбанката, за да получавате известия от моят канал, когато качвам нови клипове. Благодаря ви за отделеното време. Аз бях Айхани Инфая. Чао, приятели, и до скоро!